Пусни още малко. И като отидеш напред, ако не си седнал, ще ти е много по-лек завоя. Ти си седнал в момента, затова така се получава това нещо. Айде сега избуте петата на десния крак. Буте петата. Надолу по склона. Айде на левия. Ajde, cepaj. Evo, desno, skretanje sa ti. Точно, Айде, Ани! Пускай се! Бързо, бързо! Айде, тръгвам! Тръгваме! Пускай се, бе, Ани!